Здравейте, аз съм Христо и днес съм в офиса на KBC Global Services, за да ви срещна с Цанко, който управлява царството на проектите. Цанко, здравей! Здравей, Христо! Разкажи ми повече за твоята работа. Аз съм Project Manager в KBC Global Services и съм един от първите назначени във Варна. Основно нашия екип изпълнява два типа проекти – Transition и Business. Transition проектите са основен двигател на растежа на организацията. Прехвърляме работни места от Белгия към България или към Чехия. Бизнес проектите са всяка инициатива за вътрешна промяна, като нова академия за обучение, софтуерен модул или нов етаж на сградата. Коя е най-интересната част от твоята работа? Това, че имаме различни проекти, различни по същество и с различна цел, в които работим с отделни проект екипи, които са съставени от съвсем различни колеги. Има ли много предизвикателства? Най-вече това да намерим начин да мотивираме проект екипа си, които не са ни пряко подчинени, да изпълним целите на проекта в създаденото време и с заложената цел. Точните хора за точния проект? Точно така. Кой ти е любимият бенефит, който KBC Global Services предлагат? За мен любимия без съмнение е Home Office. Какви са позитивите от него? Това, че когато имам повече срещи през деня, мога спокойно да си ги проведа от къщи и не губя поне 40 минути до 1 час в трафик. Много ви благодаря. Много благодаря, Христо.